уважаеми пенсионери, драги възрастни хора, скъпи приятели, отново сме заедно с нашето любимо предаване Часът на пенсионера и мен, водещият Петър Петров, Петрони. Така ме знаете, нали? След изборите, които се проведоха наскоро, това е първото наше предаване и ние все така ще продължаваме, без да се отказваме с нашите по-нататъчни предавания. За това какво се случи на изборите, сега няма да разговаряме, тъй като ще посвета едно специално предаване, аналитично, за всичко това, което се случи. Днес обаче нашето предаване е посветено на нашия отминал наскоро празник, който празнувахме 1 октомври, Международния ден на възрастните хора. Знаете много добре, че преди 3 години го отпразнувахме както подобава в НДК, в една от залите Ламер, но последвалите COVID-криза и други, а сега и изборите, не ни дадоха възможност да го проведем така, както трябваше да го организираме по-масово. Но ние не се отказваме. Ние си го проведохме нашия празник по клубови тук и там, кой където както пожела. Наскоро, по този повод, аз бях поканен от Сдружение на пенсионерите Хасково на 7 октомври. То беше тяхно юбилейно предаване, програма. Поздравих ги в театъра и даже ги поканих на нашето, което организирахме тук преди 2 дни. А второто събитие, което по този повод проведохме по-мащабно, е и с особена значимост. То е и с международен характер, тъй като, както знаете, и самия празник, така през 1991 година, ООН взе решение празникът на възрастните хора да бъде и международен. И по този повод Централният съвет взе решение с нашите приятели-пенсионери от Сърбия да го отпразнуваме така, както подобава на 11 октомври. И именно и най-вече днеска това наше предаване е посветено на това как проведохме срещата, как отпразнувахме нашия празник. Мисля, че ще останете удовлетворени след това, като се насладите на една прекрасна съвместна музикална художествена програма, проведена в Домът на културата Перник. Перник, там нашата структура беше и, така да се каже, домакин на всичко това, което се случи. И по този повод днеска гост в моето студио е и председателката на областната организация на Нов съюз на пенсионерите в Перник и на общинската организация, едновременно изпълняваща функциите на нашия Нов съюз на пенсионерите. При мен в студиото е госпожа Катя Христова, която с особено задоволство ми прие поканата, благодаря и за това, и която може би по-добре ще разкаже, защото тя, така да се каже, е доаен още на учредяването на СП-24, бившия, който съществуваше доскоро, и много може да разказва по тези поводи. Та, именно заради това аз се обръщам към госпожа Христова. Госпожо, добре дошла. Радвам се, че сме заедно. Радвам се, че вие ще имате възможност да разкажете по-подробно за всичко това, което се случи в този празничен ден. Денят 11 октомври в Перник. Разкажете, моля ви се, пък и аз ще вземам отношение. Благодаря, господин Петров. Аз идвам също от името на моите членове на областната организация, която абсолютно всички еднакво и задружно подготвихме този празник в Перник. Месец юни ние бяхме в Лесковец на международен фестивал на танцовите състави.
където се представихме прекрасно и те останаха очаровани от нашата програма. След това бяхме наново там на 27-28 август на техния празник Рущилиада. Така че два пъти гостуваме в разстояние на 2 месеца. На последното гостуване, тъй като и те празнуват 1 октомври на 1. Да. И, и ние празнуваме на 1 октомври. Така, последното гостуване решихме да го празнуваме на 11 октомври в град Перник. Така че пуснахме обяви с техни фишове из целия град Перник и към нашите членове. Така че концерта мина по всякакъв повод изключително много добре. Представихме се така, че публиката ръкопляскаше на всеки техен номер. Аз искам да кажа, че ние имаме сътрудничество с Лесковец преди 20 години и продължаваме да правиме тези взаимни начала гостувания, тъй като с това искаме да покажем на нашето младо поколение след нас да могат да продължат същото сътрудничество. Защото техните знания и изкуствено богатство, това, което имаме и двете страни, допринася за нашата дружба за в бъдеще. Да, аз се радвам, че винаги съм бил заедно с теб на тия срещи. Даже последната среща, която беше в края на август, там в Лесковец, и проведохме с тяхното ръководство, с моя приятел, председател Бата Здравкович. Взимахме решение именно на 11-ти да отпразнуваме съвместно този празник, а сега имаме някакви намерения, както и преди това сме многогодишно сме празнували, но ще видим как ще се случи. Но продължавайте, извинявайте, че ви прекъсна. Нищо, няма значение. Ние, наистина, сътрудничеството на разменни начала е на много добро ниво. Имаме много добро разбирателство, с което аз се радвам, че ние от международен характер имаме сътрудничество не само с Лесковец, но и с град Кавадарци, Македония. Да, да, да. Там имаме на 19 февруари и сега може би ще го посетим. Това е празник на виното и на хубавата техна програма, която също я дават, когато отидеме. Така че и това ще го осъществим. Освен това, ние имаме и добро сътрудничество с град Ниш, пенсионерите от техната полиция. Така че и там искам от ефира да поздравя председателката Живана, която е изключително също така много добър организатор и на едно много високо ниво с членовете от пенсионери, от тяхната полиция. Да, да, да. Този празник, който отпразнувахме ние в Кавадарци, в Северна Македония, не забравим, действително ще остане, защото го нарекохме да бъде празника на виното и любовта. И трите сдружения от Лесковац, Кавадарци и ние бяхме заедно и няма да забравим тази хубава съвместна среща. Но продължете. Ние продължаваме в същия дух. Даже сега имаме и една организация да привлечем към Нов съюз и младите пенсионери, които се пенсионират. Да, да, да. Затова, защото ние не можем да бъдем вечни, да подпълнат нашите редове и да продължават нашия опит. Тъй като в Перник има много редови членове, които са здравомислещи и оценяват нашата дейност. Въпреки, че работим на доброволни начала, всеки се включва с каквото може. И заради това аз мисля, че тези, които си служат с омраза, лицемерие или задкулисие, те рано или късно обществото ги отхвърлят. Те няма да ни попречат, ние да вървим напред и да създаваме
минути развлекателни на всички пенсионери за техния достоен живот в 21 век. Госпожо Христова, аз ми направих впечатление на тази среща на 11-ти с представителите, нашите приятели от Лесковът, че в изпълненият дом на културата в салона имаше много млади хора. Имаше много от нашите структури, от Трън, от Радомирска община и изобщо да не ги изборявам, които действително старите предават на младите и нашите редици пенсионерски трябва да се запълват от тях. Те трябва да знаят на къде се насочена нашата борба в социално отношение. Но това ние ще го разискваме наскоро в нашето национално събиране, което съм предвидел да го проведем след 1 ноември, за да може да вземем решение по-нататък нашия съюз, как ще работи за в бъдеще. А сега, ако имате нещо повече да кажете, да, искам само да кажа, че ние с нашето сътрудничество, с нашите приятелски отношения, искаме да кажем от ефира на всички наши членове, че трябва изключително да работим заедно, да работим задружно и да можем да се борим в живота си за мир и за добродетели към нашите поколения, нашите деца. Да, и аз още един път от тук, от ефир, ако по интернет имат тази възможност, нашите приятели от Сърбия да ни гледат, нека да ги поздравим още един път с задълбочаващата се наша дружба за в бъдеще да бъде още по-сплотена и единна. А сега, уважаеми пенсионери, знаете, нормално винаги до сега е имало развлекателна част в моите предавания. Сега обаче развлекателната част ще бъде запълнена с още по-интересна, още по-много богата програма, която ни изнесоха нашите приятели от Лесковац от Сърбия. Разбира се, и ние се представихме с един-два ми се състава, но най-добре е сега да видите какво те ни поднесоха като програма и естествено всичко това, което се случи от сцената на Домът на културата град Перник. Насладете се на хубавата съвместна програма. Може ли да допълна нещо, да, кажи, господин Петров? Искам да кажа, че танцови ансамбъл на град Лесковец, на Удружение пенсионера град Лесковец, участват членове над 65 годишна възраст. Те живеят толкова развлекателно, толкова се събират всеки път. Те обиколиха света задружно, без да имат къвги, без да има разногласия между тях и заради това те вървят много напред. И ние продължаваме да се учим от техния опит. И те взимат от нас някои положителни черти, но ние се учим от тяхния опит. Уважаеми пенсионери, сами се убедихте, че нашата областна и общинска председателка в Перник е голям боец. Аз не случайно често и казвам, макар и на шега, но много истински и правдоподобно, че тя не е Катя, тя е Катюша. Тя е Катюша, защото всичко, каквото се залови, го довежда до победен край. Желая и много успехи, много работа, която ни предстои, Катя, за да може нашия нов съюз на пенсионерите още повече да се налага, както виждаме, не само в България, но и от международно естество. Затова още един път насладете се на хубавата музикална програма, изнесена от Сърбия и с наше българско участие. Oh,
мой отца, много пред много. Майсторе, свири, да свириш, како нигде никога нема, ни брата, ни татка, ни майку, жену, е негу от брашно и тесто, очи му се не видим. Тој да ми свириш, моју песму да свириш. Ако ја беше моја песма, и ја го не знаем, само го у ноќ чујем и сън снијем, а песма е моја голема. Како мајка сина имала, чувала, ранила, и ноќ, и дан, сам њега гледала, а син болен. О што, глас твој, само твој глас. Moju kuću napravu. Čime te Bože povredi, pa mi ovolko crno zlo dosudi i pisa? Zar majka rodila, čuvala, samo u nje gledala? Pa sad majka ne valja, ona ciganka dobra. O, da kunem, Bože, da kunem, sinko, da Bog da. Ne, ne Bože, što reko da ne bude, sin mi je, čedo, što reko da ne bude, a sve ne mu je u glavu. O, usta mi odpala. Usta što izrekoš. Porasna ja sin, stigla snaga, mladost, poletele devojke. Sin, polete, sve što iz kaja se ima. Nema kosa koju ne pomiluva, nema usta koja ne liva, bolan, bolan bi ja. Zašto? Tvoj
Tvoj žal za mladost, tvoj da mogu još jedan put da go setim, pomirišem. Thank you.
toj. Ja to čekam tako zoru plavu, neću više da mislim o njoj. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trak suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trak suze moje. Šta beše to? Ko spomene moju bivšu dragu, neka menja i društvo isto. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, jer života ostalo je na vrh suze moje. Da nju izbriše. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trak suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na Samo za drugo.
Ne odlazi ti, ne ostavljaj me. Da, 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 istina je to, moja duša me. Znam kako se laži skrivaju u draži i kako se osmeh pred djeca izvaja, kako uvek beži onaj ko se traži razumom i srcem uz nemir smiraja. Znam laž u zakletvi, razvratnost u stidu, bezvernost u veri, neveru u vidu, budne, strasne želje skrivene u sanju, neznanje u znanju, bede u imanju. Pa u krađi nečeg što se nekom daje i kako u magli horizont nestaje, poraz u pobedi, molitvu u kletvi, znam iza beznađa gubitka sred žetvi. Kada krađom dato ljubavlju se plaća, veća se kamata od dugova vraća. I kako se deli baš kada se množi, sve sam osjetila na sopstvenoj koži. Znam da kiše bole kad se stugom sliju, kada se ljubavi u mržnju izliju. Pa laž u istini, ponos i sramota, sve su to tragovi i moga života. I ne čuj u sluhu, iskrenost u traču, hrabrosti u strahu i bezglasnom plaču, kada se utopi vidik u bezličje, ko odraz života, lica u naličje. Pa bezduš je duša, samoća uz druga, kad se sreća kvari, a opstaje tuga, ali glad sitih je nešto najbednije i ništa mi ljudsko nepoznato nije. Hvala.